Здравей и добре още отново в подкаста. При да се сложиш телефона в джоба, не забравяй да дадеш едно ревю в Spotify или Apple Podcast, ако слушаш, и да коментираш, абонираш, ако гледаш в YouTube. Този епизод е спонсориран от MarketStar България, които са лидер в сферата с продажби за технологически компании или технологични компании. В момента MarketStar развиват и разширяват много сериозно офиса си в. София и имат нужда от хора като теб да се присъединят към него. Така че ако си човек, който иска да се развива в сферата на продажбите, да израсне като привлича нов бизнес, а не просто попълва екселски таблици, може да се замислиш да кандидатстваш за работа пред тях. Ви свободните позиции в LinkedIn или в описанието на това видео и не само видео, а и подкаст епизод, ще има линк и кандидатства и не забравя да кажеш, че се научил за MarketStar от подкаст Креативен живот. Маркет Стар всъщност съм международен лидер вече повече от 35 години, като съвсем скоро придобиха българския стартъп Out to Bound и всъщност ще работиш за български предприемачи, които са успели да развият много сериозен бизнес и бяха придобити от американска компания. Така че това е много добра възможност за теб, ако си човек, който е ориентиран към бизнес-девелопмент и SEOs. Днешния гост на подкаста се казва Ангел Искрев, който е Creative Director и Co-founder на Proof. Proof е креативна агенция, която е създадена тук в София и значително порасна последните 4 години от, мисля, че 2 до около 30 човека. Даже съвсем скоро стартираха техния нов сайт и се преместиха в нов офис. С Ангел говорихме за тези неща. Той самия. Има опит като креативен директор и в други агенции преди това. Освен това, между другото, е спортен коментатор. Фан факт, не знам дали го знаехте за него. За това много не говорихме, но говорихме за реклама, говорихме за бизнес, говорихме за наградите в рекламата, защото Proof имат много награди, включително международни такива, а пък Ангел Искрев е и жюри на много конкурси, не само в България, извън България нямам, не съм създал, правил списък да ги изборявам, но няма и нужда, I guess. Ако се интересувате от реклама, ако се интересувате от креатив, ако се интересувате от маркетинг, от бизнес, а и е малко така от социум и живота в България, то този подкаст гарантирано ще ви хареса. Оставям ви да слушате. За мен беше както винаги удоволствие да запиша разговора. Надявам се и, да, и за вас да бъде поне мъничко да го слушате. Подсъзнателно, най-вероятно да. А, но принципно, много преди да се занимавам с реклама, много преди да се занимавам а, с каквато и да е професия, а, съм бил част от а, много подобни ситуации. И, и, и всъщност, най-вероятно, подсъзнателно го използвам като отдушник и все повече и повече търся такова свободно време. Използвам всяка минута, в която мога да отида на планина, за да съм там а, но не бих казал, че какъвто и да е отдушник, свързан с работата, защото на мен динамиката в работния процес е нещо, което доста харесвам. А, аз не съм сигурен дали мога да работя нещо, което е на по-низки обороти. Окей, сега трябва да питам, сигурно коя зодия си. Ама, сигурно <съква> <съква> се, да, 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 заради динамиката. Радвам се, че се шегуваш. Да, да, мисълта ми темия, че човек има някаква природа и ако, ако намери нещо подходящо за него спрямо неговата природа, mm -hmm. супер. Нали? Да, точно така. Е. Силно ще я тегава, ако си, как да кажа, счетоводител или... Не мисля, че мога да издържа повече от ден и половина като счетоводител. Mm -hmm. Може би ден. Yes. Не, никога. Аз съм завършил математическа гимназия и след това отидах а, да уча в Националната спортна академия и след това а, станах а, коментатор в Евроспорт и оттам а, тръгнах да занимавам с реклама. Никога не съм се занимавал с нещо, което а, е корпоративно а, и не изисква креативен процес. Да, супер. Значи а, аз, защото съм завършил счетоводство, ама и аз не мога да го правя. Аз и не се научих как става, често казано. Просто го завърших. То сигурно е много интересно за хората, които намират интересното в това нещо. А може би е много удобно за хората, които търсят а, такъв процес на работа. Да. Доста често ми се случва да коментирам с, с приятели, не само а и в агенцията, че има много голяма разлика между работа и кариера. А, доста хора рентват... 8 часа от живота си на ден, за да имат окей okay, 16 часа. Да. Аз предпочитам да овъртоля личното и професионалното и така ми е много по-добре, иначе се обърквам а, и предпочитам работата, с, с която си изкарвам парите, също да е част от живота ми. И то основна, интегрална част. Много се радвам, че оказа да е да тръгнем тук в тази посока тогава, защото в едно и друго интервю ти казах, че нали, партньора в агенцията ти е Сава. Е, твой е много добър приятел. Да. И всъщност, умесваш и ако личния живот и работата, нали? А не яко, защото сте приятели, но че това не разваля приятелството и за теб е важно цялото нещо. Според мен, това, че не се прави бизнес с приятели, е доста голямо клише. Mm -hmm. И най-вероятно тъй като е клише, е и правилно. Но в случая с Сава, просто ние сме прекалено а, различни, но пък гледаме в една... Посока. Тя е една и съща, но ги гледам от различни точки. А, той е много различен на мен, аз съм много различен от него. А, но също времено това, което ни обединява е, че знаем къде искаме да отведем агенцията. А, и вече 4 години и нещо смятам, че не сме кривнали от пътя, просто сме намерили, намерили други пътища, магистрали, mm. малки пътечки в планината и така нататък. Да. вашата агенция а, е на 5 години вече? 4 години и малко, 5 години ще станат на 3 декември тази година. И сте гронали до 30 плюс човека? Ако да, пара. даже се изнасяме, не знам подкаста кога ще, ще се излучи, но ако е през април месец, вече ще сме в нов офис на Хана Спарух 38. В момента се изнасяме в една къща, която е на 4 етажа. Започнахме от една стачка. Малко по-малка от тази. Стивай. Малко по-малка от тази. Бяхме четирима човека. А, пфф, и сега отиваме там. И енергията е много интересна. Енергията на това да се пренасяш в по-голям офис означава, че си свършил работата добре като, като човек, който управлява бизнеса. Да. И е интересно. ден плащах фактури за стелажи mm. и дивани, <сък> да. което не ми е основната работа, но да. беше приятно. Да. Стом с фактури за стелажи, значи си успял. Не, не мисля, но е <сък> интересно като, като процес. По-скоро енергията е, е различна и е някаква равносметка на това, което ти се е случило през последните. 4 години и всичко, което си е вложил като енергия, като труд, като фокус, като дори лимити на личният ти живот, защото когато направиш собствен бизнес и той гроуне до такава степен, със сигурност личният ти живот страда. И да. това трябва да е ясно на всеки един, който иска да започне що го да успешен бизнес. М -м. Че личният живот в един момент ще започне да куцука Uh, и, и може да се uh, наложи ампутация. Ампутация <laughs> на някой от краката. Да. Добре, това е. Мисля, че има една романтична представа, нали, че може всичко да върви по мети масло. Може и да може. Всеки си има неговия опит. Бих се радвал да разкажеш а, повече за, за вашия процес. Но тук са идвали и други хора, които са имали. Случва ми се да имам гост, който е имал агенция. И е решил да се върне към това да работи основно сам mm -hmm. с партньори-контрагенти. Mm -hmm. Може би заради този стрес и заради това, че е решил, че не искам да управлявам този бизнес, искам да съм крафтмен. Примерно mm -hmm. дизайнер. Okay. Друг човек ми е споделял, че е имал възможност, но е решил да е сам. При теб е станало така, че си имал възможност, ти си искал и ти каза сам има ли сте посока и място къде искате да закарате агенцията. Mm -hmm. Сигурно сега имате друго място, което я карате, я водите и, и заедно с екипа вървите. Но сте решили това. Как стана, защото много хора... Това е бърз успех. Четири години 30 плюс човека растеше. Бърз успех според мен. Не знам. За, за рекламна индустрия в България. Това е голям успех. Ами... Най, най, много е тъпо сам да си оценяваш идеите, много е тъпо сам да си оценяваш и растежа. Така че няма да споменавам дали е голям, бърз, как се случва да. и защо се случва. Най-големия ни успех са хората, които са вътре и средата, която се опитваме да създаваме. И това, че всеки ден, поне аз лично, ставам с желание да отида на Дуна в 9, със сигурност от третия период ще имам още по огромно желание да, да отида на Хана с първ 38. Това а, а когато говорим за и първата част от, от въпроса, има една голяма разлика. Mm. И това е, че ти говориш в множествено число за нас. Да. А хората, за които спомена, те са били сами. Аз никога, никога в този живот нямаше да успея да направя каквато и да е агенция, най-вероятно първо нямаше да тръгна да правя агенция. Да. Второ, най-вероятно и да го направя, щях да я фалирам няколко пъти. А, така че това, че Сава съществува и аз много обичам да го представям на клиентите като човека а, виновен за всичко хубаво в Пруф, да. Това, че той съществува е и причината да има Пруф да имат такъв растеж какъвто имат, такива награди, каквито има, няма да ги оценявам какви са и защо са, но той заедно с мен като симбиоза е причината прав да съществува и според мен бизнес много трудно се прави сам и трябва да имаш партньори задължително, yeah. защото рано или късно ще се стигне до там, че ти, ти ще останеш сам и ще ти е по-добре да си сам. И именно заради това и ние търсим и в бъдеще ще търсим партньорството в талантите, които има в агенцията, да ги развием до такава степен, че те също да станат менеджери или партньори в някои от ентитата, които имаме. В момента създаваме трето ентити по чапката на Proof, което ще бъде с петима партньори. Двама, двамата аз и Сава, плюс още трима, които са Двама от тях са в агенция Proof, другият човек е от агенция Together, който беше второто entity, което създадохме. И партньорството в бизнеса всъщност, според мен, е задължително, и това е и причината да, да успеем до някаква степен. Да, хубав отговор. Харесваме. ми. Много хора го ползват като клише това нещо. А, обаче като чуеш човек, как го казва, да разбираш дали вярва в него или не. На мен ми ме струва, че ти е, вярваш. И доколкото разбирам, партньора е важен и ти си намерил много правилен човек. Да, Сава е изключително интересен човек, изключително е, прецизен, емпатичен и каквито и суперлативи да използвам за него, сигурно ще, ще са малки. <laughs> е, на всичкото отгоре е търпелив да премине през всичките ми. Uh, метаморфози личностни през последните години uh, и да, да знае, че всъщност каквито и, какви, каквото и нетърпение да имам, каквито и да са ми uh, състоянията емоционални, той знае, че на мен може да се разчита да отведа агенцията там, където и двамата искаме на творческо ниво. Да. Как? Да разберем дали някой човек е добър партньор за нас. Нямам отговор на това, защото а, аз осъзнах, че сега е, е перфектно да работим заедно в момент, който започнахме да работим Тега, заедно. Тър... Мисля, че нямаш отговор на това, защото а, хората стават различни, да. когато бизнесът да. расте и, став, и се променят. Ние се само сигурно също сме променени. Да. Аз доскоро нямах, не знаех как да плащам фактури. Да. Сега плащам фактури към а, някакви а, така, фирми за, няма да ги споменам, но фирми за мебели. Да. За нови офис. Така че всички се променяме и не мога да кажа, че можеш да разпознаеш, а, че даден партньор е за теб и ще можеш да направиш бизнес. Той е и като в брака най-вероятно, нямам нито един брак, но най-вероятно е като в брака, много си влюбен в даден човек, обаче като почнете да живеете заедно и като се появяват чорапи на земята или а, някакви други странни привички, yeah. а, започвате да по-скоро да не може да съжителствате. Същото е. Да, почват чорапите да се появяват и трябва да се разберете, нали, че тези чорапи трябва да са там, а не там. До, не до кося, а в кося. Да. Запърне. Да. А, да, хубав, хубав отговор, наистина, защото хората се променят. А, сега да питам ти какво са промени, не знам си какво, предполагам, че сте си разпределили нещата. Единя прави едно, другия прави друго. Или? Да, с... да. Двамата сме много различни и като професии. Той се занимава повече с клиент сервис, има много диджитал ноу-хау, да. Uh, много по-емпатичен е, най-добрата му сила според мен, uh, освен емпатията uh, и това, че е абсолютно лайкабъл за, за разлика от мен. Да. Uh, oh, uh, no, uh, uh, О, ад. Но той е страшно лайкабъл, но най-голямата му сила uh, е, че може да прави процеси, работещи mm. процеси, докато аз съм uh, Отговарям по-скоро за развитието на, на екипа, избирането на, на правилните хора, за да направим атмосферата в екипа такава, каквато на мен ми се иска да бъде, за да може да вървим напред. А, тъй като симбиозата, тази а, група от хора трябва да мисли горе-долу по еднакъв начин, да. но да бъдат различни. А, и това е много важно. И при избора на хората имам доста голямо участие. Управлявам креатив екипа заедно с Еммануел Балаварски, която е Head of art. Да. Сава управлява клиент Client Service звеното заедно с а, Саня Стефанова, която е Client Operation Director. Общото взето сме 4 менеджери. В края на 2013, не 2023, извинявам се, в началото на 2024 ще дойде още един менеджер, той ще е хетев стратеги. ми работим дълго време с него, не мога да кажа името. Естествено, той също ще бъде менеджер и ще управлява стратегическото звено, което в момента а, правя аз. Да. А, но сме тотално различни с Савас. Той, да. е, той е в едната посока, в единия в аз в, в, в другия. А, и се опитваме да отведем агенцията там, където искаме да бъде. А, ти също имаш доста шапки в. А, така като те слушам. Доста шапки имаш, особено като за Creative Director. Би ли казал всъщност, а, той има един мит, между другото, имам чувството, нали, за хората, които не са въобще пък в рекламата. Или някои са гледали Mad Men, там, Donald Рипър. Едно изречение, ако трябва да обясниш на баба си какво е Creative Director, как ще го обясниш? Насочвам. Творческия процес, а, за да продавам а, неща на хората, от които нямат нужда, но генерално това, което трябва да бъде творческия директор, е повече директор, отколкото творец. Да, това е, мисля, че един misconception, който не знам дали всеки, но аз лично известно време имах и като искам да развия някаква идея креативна, като фриленсър или с някой човек в екип, или дори като служител в компания, в която работя, с казвам, аз нито съм дизайнер, нито съм копирайтер. Нали, обикновен творчески директор е, в повече случаи май е дизайнер или визуал. отколкото. Да, те са три различни вида креатив директори. Единият е copy-driven или copy-based, т.е. Да. идваш от копирайтер. Това е по често случващото се нещо да. дори е в чужбина, да. Другото е арт based да. т.е. си идваш от е, художествения департамент. Да. А, и третия е концептуалист, който може да е бил акаунт, може да е бил социал медиа може да е бил стратег. Това е доста често, доста често се случва в чужбина и някои mm. от най-добрите креатив uh, директори също са по-скоро концептуалисти. Те не могат да направят нищо на uh, Photoshop и не могат да пишат. И въпреки това са ни от най-добрите креатив директори. Как ста? Просто виждат нещата. Те са, да, big thinkers. Концептуалисти. Да. То това концептуалисти. Е идея. и това е по-важното, -по -по отколкото да можеш да напишеш хубаво копи. Концептуалистите могат да видят кое копи ще работи и кое е хубаво, но не могат да го напишат. Да. Но по-важното е да можеш да го видиш а, и да знаеш, че това е нещо, което ще работи. И е вкусно, хубаво а, променящо средата, неправено до този момент. Да, вкусно ми хареса. Като вкусно. А, ти май го ползваш това и друг път съм ти Да, то е като метафора на това, което според мен много липсва в, в комуникацията в България. То е доста повсеместно, не само, в, не само в рекламата, не само в комуникацията, то е безкусието. Mm -hmm. Безкусието е страшен проблем на тая територия, географска ширина, в, в която сме принудени да работим. И това безкусие е започнало да се затвърждава в ДНК, като ни още преди 80 години, да. когато интелигенцията на България бива да. премахната по една или друга причина. И когато интелигенцията на, на един народ бъде премахната, са нормални нещата да се оформи безкусие, а, което много ясно се затвърждава през 90-те години, докато не стигнем а, до а, 2020 година, а, в момента в който живеем, 2023, когато е нормално да се слуша Чалга дори и по а, така, ироничен начин. А за мен твъл, ироничното слушане на чалга е още по-опасно, отколкото просто да ти харесва. Да. Човек, аз гледам много тук в концепту... Аз доста философствам и тук философствам по някой в този подкаст. Аз гледам да, ни, да избягваме от тази тема, обаче скоро бях художествената, всъщност двореца на царя. Там да разглеждам експозицията. Аз. Да покажа и аз, че мога да имам афинитет към изкуството. Нали не съм Просто селско момче. Шегувам се, тъпа шега, но мисълта ми е. Там е царска България и ти виждаш какво е било тогава и после бум. Идва соца и убива всичко. И наистина ти го дефинирам много добре. Просто е безкусие. Където бил съм. Не говорим само за Европа. Дори за някои страни от изтока. Просто има едно такова. Има един вкус на живота и на, на нещата, на къщите, на начина, по който се подреждат фасадите, Има нещо красиво. И се викам, добре, какво, трябва, мога да направим? Аз вярвам, че нещата се развиват положително и сега се зараждат хора с вкус. Ама понякога ми е малко тегавичко. Само, че те са маргинална част от обществото ни. Да, ме. И когато отидеш някъде в чужбина, най-добрият пример, който винаги давам за безкусие, е Вилнюс, столицата на Литва, да. където се срещат Скандинавието с комунизма. Да. И в центъра на Вилнюс, когато излезеш най-малките улички, виждаш луга, които са изключително красиви. То просто ти е хубаво да го гледаш бе мен. Да. Мисля, ти си такъв евала. И ти си, ще ти дам парите си, просто защото е хубаво. Красиво е, готино е. Да. И след това излезеш от центъра на Вилнюс и гледаш панелки тип ЖК Запад, където съм израсъл в България. Да. Комунизма, не, че не е имало красиви неща, напротив, типография, да, изчистеност и така нататък. Да. Има много хубави неща, но генерално, когато се, на... се опитваш всички да са равни а, и всичко да е еднакво, няма как нещата да не водят до безкусие. Когато можеш да си помислиш, че на център на връх някъде в Стара планина може да се появи а, здание като бузлуджа. Да, скандал. тогава, тогава значи имаме някакъв много генерален проблем. И това безкусие се загнездило някъде в а, менталитета на този народ. И всъщност има много добри, чудесни а, артисти. Имаме прекрасни иллюстратори, много добри фотографи. Да. Много добри оператори имаме имаме много, много добри артисти, само че те най-вероятно в момента, защото се намираме в центъра на София, на Дундуков 60 и не знам 7. колко, и 7, yeah. най-вероятно са в радиус от 3 км. Всички. Да. Yeah. Ако не са някъде на почивка. И това е проблем. Това е проблем, да. Проблем е и... Аз стигнах до подобно създаване в подобна страна, между другото, както си казва Вилниус. Аз до там не стигнах, бях в Рига, но прекарах весно време в Талин, в Естония те са близки тия страни там. Огромни монументи от соца, а, някакви фабрики, същото нещо, което виждам тук, само че шибаната фабрика там е превърната и то в много европейски страни вече. Тя е превърната в арт квартал, където са всичките стартъпи и всичките тех неща и финтехи и всичките штурти са там и виждаш как от шибания грозен соц израства една красива хипстерия, нали? Така, но даже чак малко в повече ти идва, mm -hmm. но, но, то просто... А, а... Първо, че имам проблем с думата хипстър, защото тя най-вероятно от 2015-та няма смисъл. Да. Не, да, да, да. Защото да, да, да. всички са малко или много хипстери. Факт. А, но и в България има някакви малки прошмугвания на, на подобни а, добри примери. Топо Централ, може би, е добър пример. Да. Капана е добър пример. А, със сигурност в центъра на София а, има много-много добри примери. А, квартала около Цар симел, Цар симел на улицата да. също е много добър пример а, за, за София. Но, генерално, аз прекарах сигурно 20 дни за да си оправя алгоритма на TikTok, за да не ми се появяват абсурд, абсурдни неща. Да. И после си казах, чакай малко, е тапанар, това е нещото, в което живееш и всъщност това са хората, които всеки ден ти таргетираш. И си направих друг тикток на друг телефон, за да имам и двата свята. Защото, защото ако отидеш в тикток, българският тикток е еманация на безкусието. Да, факен какво мога да направим обаче ние, освен нали, да го поинтваме, че то се случва и да филтрираме, за да не го виждаме и да не се налага да имаме втори акаунт, втори алгоритъм, т.е. не втори алгоритъм, а втори преференции на алгоритъм. Какво мога да направим, за да направим нещата по-добри? Ти какво правиш, освен че си развил агенция, което е невероятно нали, в, в, тази култура, нали, която аз за това поканих, защото без да звучи подмазващо и някакви други подкастъри, но Просто кампаниите ви са яки човек, ако мога да ги дефинирам. И прино при това с мръсния въздух. Понеже аз карам колело в този въздух и ми се случва да ми излизат сажди от носа. И си викам, mm. ето, рекламата, ето всички я плюем, може да подобри това нещо. Много значително да повдигне ауернес а, на хората. Аз малко се отговарям, отговарям на въпрос, който зададох, но какво могат да правят хората, за които искат да, да го подобрим това нещо. Няколко отговора ще ти дам. Първи отговор е, че а, аз имам такова ад-блокър за посредственост. Да. И много се опитвам а, в агенцията да колкото се може по-малко посредственост. И това е доста енергоемко изисква много работа с екипа, много работа дори с самия мен, да, да, да се развивам до, до степен, в която да, да, да виждам кое е, би било посредствено, кое би всяло лош вкус. Защото по-лошото нещо от това да си тъп е да си посредствен. Защото посредственият човек най-вероятно си вярва. Да, а, и това е лошо. Но. Второто нещо, което правим ние, е че имаме неписан закон, а, че на година си даряваме труда а, за каузи, в които вярваме. Споменатият мръсен въздух, който ще прави втора кампания тази година. Mm. А, направихме кампания а, за 4 лапи две последователни години. В първата година спряхаме... Uh, зарята на 16 общини. Тази година още 16 общини uh, нямаха заря. Направихме втора кампания, която беше споделена от uh, съпругата на Лео Меси. И uh, тези неща всъщност са част от ДНК-то на, на агенцията. И сме си казали, че на година би трябвало да имаме по няколко такива. Ако е възможно, ако имаме, ако имаме енергия. И третото нещо е чисто като като индивидуалност, като личност, а, не си трая много много. Mm. А, когато някой човек ми, давам пример, не, не е най добрия пример, може би, но като отида някъде м и кажат, ама не мога да се плати с карта, защото, mm. и аз съм, ама няма да си купя от тук. И когато някой направи нещо, което не е окей, okay, според мен, а, го казвам на висок глас. Давам пример. А, бях скоро в а, Народния на а, представление. Дали беше Калигула? Може би беше Калигула. Не, бурят. А, на Бурята в Народния театър а, бях горе на балкона и имаше някакви хлапета, които може би за първи път бяха на, на театър. И твърде вероятно бяха интоксикирани с а, трева, най-вероятно, да. което е супер, което да. е окей, okay. но то беше а, някакъв смях, е по-шекспир, по някакъв безумен смях, който нямаше място там. Да. И аз до голяма степен а, не съм особено търпелив, но тогава си казах, окей, okay, изчакай, изчакай до края на постановката и тогава. И в края на постановката просто им се обърнах към тях и им казах, длъжен съм да ви го кажа, но имайте уважение първо към хората, които са на сцената и второ към хората, които са тук, за да гледат постановката, а не да ви слушат. И това беше по-скоро приятелски съвет. И се надявам тези хлапета, 7 или 8 човека, които бяха там зад мен, които не ме оставиха да гледам постановката, да, да не оставят други хора в следващите няколко години да се наслаждават на театър, както трябва да, да се наслаждаваш на театър. Това са малките неща, които правя. Не си, не, не, не си мълча. Да. И се опитвам а, да, да го кажа. Да. Жестоко. Това е. Знаеш какво аз да мисля, че ти казваш, че с в град. Ще не знам някой от Бългой в град да си мълчи. Много е трудно. Много <laughs> е трудно с това. Да. <laughs> да. Мисля, че няма да. Шегувам се вторият на мисли, искам да кажа, ако някой, който слуша сега и познава собственика на фитнес и Титан, а, да им каже да почнат да приемат плащания с карта, защото ми писна, да ход до банкомата при да отида на фитнес и ще спра скоро да го правя. Някой може да каже и на цялата на държавна администрация 95% от нея също да, да започне да приема е... плащания с карта. И аз много го разбирам, това, че нали, а, малките бизнеси, ама то плащания на, на, към банката и синав. Мен, аз съм, в... Фриленсър плащам данъци и не взимам кеш под масата от известно време. Но, виж, <laughs> но, <laughs> ако uh, всеки го прави, така ще, ще, е, ще го правят. Така в, в това отношение вървим много uh, нагоре според мен, защото в рекламната индустрия имаше uh, години, в които uh, плащането на, на осигуровки беше бенефит. Нали? А, което е абсурдно и се надявам да има творчески агенции, които... Uh, да няма творчески агенции, които плащат... Uh, по-низки, не плащат осигуровки по-скоро, защото това по никакъв начин не може и не трябва да бъде бенефит. Да. да. То факта е, че дори си оговорим тук малко е такова, майки, то още ли ще оговорим това, но наистина е така. И, като, и както ти кажа, в радиус 100 км после излизаш и попадаш по някаква друга реалност. И, и попадаш тени... в TikTok. Да, и двамата не сме от тук. TikTok е. Да, в момента най-големият инфлуенсър е един човек, дето се казва чеченеца. Знам, за съжаление. Да. Но, но. Но това е абсолютно показателно а, за обществото, в което сме принудени да живеем и е създадено а, с малки стъпки, за да може да бъде контролирано. Чеченеца е абсолютно еманацията на, на българското общество и на какво им е интересно на хората абсолютно безумно. тя простотията не върви и на запад има и такива олигофрени, дето пробиват. А, а какво мислиш, че тук са повече или са по-масови просто? Сега не мога да дам пример, пример с някой германски чеченец или френски чеченец, а... <с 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 но със сигурност има много простотия. Със сигурност има и не е само България, естествено. Тя просто е малко по-балканска, отколкото е моя вкус. Да, малко по-балканска малко прекъсване от мен отново, преди да продължим с подкаста, да ви кажа отново, че подкастът е спонсориран и подкрепен от Market Star България, които разширяват своят офис тук в София и търсят нови енергични попадения в техния млад и позитивен екип. MarketStar Star са пазарен лидер в сферата на продажбите, ако не сте разбрали вече от този подкаст, вече повече от 35 години хора. Ако искате, ако ти искаш човече да развиваш кариера в технологичния сектор, но не си програмист, и не искаш да бъдеш. Но пък искаш да се занимаваш продажби. Това е страхотна възможност за теб. Можеш да работиш с световно известни клиенти и да развиваш бизнес с тях, а не просто да плуваш екселски таблици. Последвай линка в описанието или намери Market България в LinkedIn и кандидат по отворените позиции. И се присъедини към разрастващ се млад и позитивен екип тук в София и аз гарантирам, че са страхотни хора. Благодаря ти оставям да продължиш да слушаш този подкаст с огромно удоволствие, внимание и наслада. Не ме е интересно темата тук, нали с как креативен живот подкаста. Mm -hmm. И вие правите много... Ти си креатив директор. А, как дефинираш ти креативността? Какво е за теб да си креативен? Тъп въпрос. Не, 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 не е въпрос? тъп. Но... Може и тъп да е, но, но а, за мен да си креативен е да си любопитен а. и да имаш желание да създаваш и да видиш дали това ще стане, но любопитен към обществото, към социума, към защо хората правят това, как хората биха били седюснати да направят това. А, да видиш дали твоята, твоето нещо ще проработи. Общото любопитността е драйвер. И за да бъдеш креатив директор, не само креатив, да. трябва да си много амбициозен. И, и същевременно времено егото е много важно да, да, да присъства там, да имаш а, его, но не и да си егоцентричен. Защото ако объркаш нещата с егото, ще стане много сериозно. По-скоро егото трябва да бъде насочено към, в, в правилната посока. А, да. Егото е интересно. Ето тук има една книга, където се Егото е враг. Един гост ми каза тук веднъж: Его е снотюра миго. Но ти каза нещо хубаво, че ти трябва да имаш его. Ами, не мисля, че ако, си... ако се занимаваш с реклама и... и нямаш его, не мисля, че ще. Uh, имаш драйв да постигаш неща. Но егото трябва да бъде опитомено по такъв начин, че то да е по-скоро позитив, отколкото негатив. Много лесно може да бъде негатив. Да. Много лесно можеш да се uh, влюбиш в самия себе си в собствените си идеи. Да. И аз примерно от едно известно време много мразя да имам собствени идеи и предпочитам Uh, да виждам идеите на, на колегите и просто да ги насочвам. И това е правилният път за всеки един креатив директор. Креатив директора трябва да насочва креатива. Егото uh, е задължително. Ти за да стигнеш до креатив директор, hmm. трябва да, да, да имаш его. Uh, харесва ми това. И аз го осъзнах. Mm. Той. Обаче. Коя е здравословната доза Его? Как го дефинираш ти? Тази, която е превърната е в амбиция да развиваш млади таланти. Okay. Okay. Окей. При теб това е. За мен да. Аз наистина нямам търпение да видя първият креатив директор, който е в агенцията и не съм аз. А. И иска... Нямам търпение. И искаш не да си го вземаш, защото да си го краднеш не, от него агенция. За мен. За мен. А, да го краднеш. Това е, да, както клиентите не се крадат, да. така, и, а, така и, и. И хората, които биха дошли в агенция Proof или в която и да е агенция, биха да. дошли заради това, че вярват и им се работи там. Така е така. Е. Както и клиент би искал да работи с тази агенция. Така е така. Е. А, но аз вярвам, че копирайтер се изгражда. А, в културата на агенцията и по-скоро предпочитам да мина целият процес. А, така и с креатив директор. Освен ако не сте много близки и приятели, не виждаш, че сте на една чистота. Да, и се фит в културата. Точно. То е за вас всичко е култура. Култура на агенцията и атмосфера на работа. Тази атмосфера на работа понякога може да бъде и доста. А, напрегната, да. тъй като работим с срокове, а, но също времено знаеш, че работиш с хора, които биха ти били приятели. Имаш какво да си кажеш с тях. Да. Те са интересни и когато седнете на два футиола без микрофони или на няколко бар стола и се напиете в петък вечер, а, имате какво да си кажете. Вие може да бъдете потенциално приятели. Това е един от... А, факторите, с които избираме хора в агенцията, новите хора. Те потенциално могат да бъдат приятели с хората, които вече са в агенцията и естествено са критични към а, това, което правят. Много е лесно да харесваш неща. Аз когато преподавам, често казвам, че ще ги науча на това, че няма да харесват неща. По-малко неща ще харесват от тук нататък. Да, и аз някакси така го виждам, викам бе хейтър ли да ставам, то е по-скоро взех си изграждам вкус. Uh, Критичност. И да. Вкус. да. Uh, това е много силно. Чакай, uh, чакай, чак, ти, ти какво преподаваш сега последно в софтуни и още? А, не, с софтуни uh, доста дълго време бяхме партньори, но uh, решихме, че сме дали прекалено много един. Достатъчно, не прекалено да. но достатъчно е. Uh, сме дали един на друг. А uh, в момента uh, само в Нов Български университет, в uh, две специалности, но и прави корпоративни обучения доста често. По. Креатив. Да. И в двете а, направления. да Тоест .е. имате клиенти, които са... Т.е. обучаваш корпоративни клиенти на това как се прави креатив. Да. А, и обратното, дори агенции. Скоро обучавах пиаре агенции. И, и да, и на следващите два конкурса бях спечелил, доколкото знам. Стига. Да. Жестоко. Да, и радвам се, че съм им помогнал. Как, как става това? Какво как искам аз да се обуча пред теб? One to one. Say hello at <laughs> Да. И, и вече мога да се да. Това е услуга ли? Ама май не съм ви е виждал на сайта. Не, услуга. не, не, не услугате. По-скоро, рядко се случва да. и не сме го, не ни е основен бизнес и не искаме да ни е основен <laughs> да, бизнес да, по никакъв начин, защото аз го правя много, много рядко и ако, ако го направя един път, а, примерно последното беше през януари, съм казал, че до септември да не, да не, изтощаващо е, не ми е основната задача. Не, не искам да го правя Дейли. Но в повечето случаи не в очите. Не го продаваме като услуга. Случвало се. Да, разбирам. разбирам. А, но те ни питат. Те ви питат и после силно искат да ви станат и клиенти. Имало и такива случаи. Да. Защото нали, някои хора се мислят, че като дадеш на някоя информация, едва ли не. Съкън, той ще си я вземе и тук. Нямам няма проблеми. Да. Нали? Ми, нямам проблеми с това да дам а, някаква структура на това как се прави креатив според мен. Да. И каква е рамката. А, защото креатива не, е да мислиш извън рамката, това клише е ужасно. Аз искам, ако, ако, ако можех да прострелвам с Калашников а, клишета в интернет, това ще, ще да бъде първото но, нали, out of the box, да. за мен креатив е да мислиш точно в рамки в която, в които рамки да няма рамки, нали, ти трябва да имаш рамки и аз по-скоро мога да покажа рамките, според нас, които не са панацея и не бих казал, че са най-доброто и най-манна небесна, но със сигурност е това, което, което показвам, а вече мисленето извън рамки, то до, до голяма степен е и талант и свобода на мислене. Да. Ама това е важно. Аз също мисля, че ако искаш да си креативен, трябва да се сложиш някакви ограничения, в които да влезеш да създадеш нещо различно. Не Точно така. Да, ако... Защото иначе пък... Да, няма какво да го... Много хора бъркат креатив uh, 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 индустрията, рекламата с изкуство. Да. И доста кажи креатив, за това. Директори, креатив директори го бъркат с това. И всички тези креатив директори трябва да напуснат тази индустрия и да станат артисти. Защото рекламата не, не е изкуство, рекламата е паразит върху всички видове изкуства. Рекламата е бизнес и креатив директорите са един от основните двигатели на този бизнес. И в момента в който си мислиш, че си артист, ходи, рисувай, пиши книги, пей песни, каквото и да е. Няма проблем. Но рекламата е бизнес. Креатив директор е двигател на този бизнес. Основната цел на това, което ние създаваме като продукт е да продават нечи и друг продукт или услуга. Мога ли да окътна това за TikTok шорт? Защото <laughs> е пръскащо и, и някакво такова. Ти гледаш ли на рекламата, защото ти казваш, че е паразит, а пък правиш бизнес в, в рекламата. Нали? Тя е паразит с всичко, което се случва. Аз за това я обичам. О. Oh. Това е някаква токсик. А ние паразитираме, ние използваме новите трендове, използваме TikTok, използваме, се появи нещо друго. Го използваме, за да можем да създадем второ нещо. Да. И Сър Джон Хагърти, който е един от най-великите творчески директори ever, създателя на BBH, той казва: Няма оригинални идеи, има фреш идеи, всичко оригинално, вече е създадено. Тот, Не, от тук нататък. Трябва да търсим а, оригинални теми в неоригинален свят. Нали, мен TikTok ме научи, че всичко, което съм си мислил, че ми се е случило на мен само, се е случило на още 200 човека. И а, реално, ние като креатив хора а, паразитираме върху, върху света и върху хората и върху всичко, което се случва. И заради това рекламата е толкова яко нещо яко, използвах думата яко, това е толкова бумърско. А, но а, за, за това рекламата е място, на което аз искам да се развивам, защото всеки ден е, правиш нещо ново за нов клиент с нов проблем и ти трябва да познаваш какво се случва наоколо, да знаеш какво се случва, да си up to date. И това е трудно и е интересно и затова трябва да си любопитен. Да. И затова казвам, че е паразит. Не използвам думата с негативен характер, а по-скоро е метафора на това, което е рекламата. Ние използваме театър, филм, а, всяко едно изкуство може да бъде интегрирано в, а, в рекламата и няма друга индустрия, която ти предлага тази възможност, да. Но не ли? А, ние и ли? за това пък ти, щото ме пита за креатив, какво е креатива? точно сър Джон Хагърти, с който имах удоволствие да за запозная в Грузия, а той има дефиниция за креативност и за креатив да. и то е експресия, uh, expression of yourself, Тоест. Да. да се покажеш себе си, защото ти влизайки в една брейнсторминг стая, за да измислиш нещо, ти трябва вече да си го попил. Да. Вече трябва да го знаеш и да му дадеш нов вид. Uh, то е малко като храносмилателната хрон... система. Трябва да вкарваш неща, за да изкараш неща, uh, само че крайният продукт не трябва да е това на храносмилателната система, често, често е това. Добре. Добре го каза. И, и, и тя метафора беше яка. Чакай, че тук направо постоянно ти като говориш и аз се опитвам да мълча, защото много, много искам да отговоря, но искам и да слушам и <съща> си ябавам майката а, и като спреш и, и забивам. А, това не прави ли в този заред на мисли рекламата едно тотално друго изкуство човек? Което е уникално само по себе си. До, до някъде е. Добрата реклама. До някъде е така. До някъде е така, но не трябва да го наричаме така, защото е опасно. Опасно е. Опасно е да се нарича за да. изкуство, защото ще се появят ни хора, които а, много ще се влюбват в нещата си и също времено ще има а, 45 имейла с корекции, да. които ще ги накарат да чувстват така известното а, а, в момента и доста популярно. anxiety. anxiety да. Така че. Опасно е да се нарича изкуство. Индустрия, която има една единствена цел и тя е да продава нечи и друг продукт или услуга. Заради това твоите клиенти са те наели. Кажи за имейла с корекциите. Защото за артиста е трудно да му го коригират. Ма точно затова е опасно да го наричаме изкуство, нали? защото който си мисли, че в рекламата ще дойде, ще прави изкуство, тотално се объркал. Рекламата е бизнес, който. Аз защо го харесвам? Вече споменах другото, което. Му харесвам, е, че има голяма доза манипулация. Аз много обичам да манипулирам хората. Страхотно. Има огромна доза манипулация. Ти е, манипулираш съм. хората да си вземат неща, от които нямат, нямаш нужда. Те нямат нужда. Ти най-вероятно щеше да си доста окей. Нямаш нужда от тази книга на сет години. Щеше да оживееш, нали? Да. Само, че някой ти е продал. Да. Ли? А, можеш да пиеш вода и от чешмата, но си взел от тази. Да. прекрасна вода, която си ми си Оверпресната от кафе барка от среща и ти да. чаш порционовите обещай да им ги върна. Върни ги. Ще им ги върна. Да, това ти казвам. ти, да, няма... да, да. Ням... ти нямаш, генерално нямаш нужда. Най-вероятно и от мака, който виждам там, ще оцелееш и е, без не, него. Не мога без него, ме. Обаче, но е За яко... Това е пълса велики. Да, да защото да, не можеш без тях. Не, точно. Факт да ще, Точно не мога без тях. Най-красивото е, че в тази книга на Сет Годин, дето я е посочи, пише също нещо, което ти каза. Хората купуват неща, които искат, а не неща, от които имат нужда. А, обаче някои потребители не го разбират. Си мислят, не брат, съкън имам нужда от това нещо. Не имаш нужда, от ще заболе кърцейско по глупости, брат. Това му ока да на себе си. No. <laughs> да. А, и това пак е красиво. И но в крайна сметка пък. Много, а, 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 много сме се объркали целият диджитал много ни обърка. А, аз сме, запо... ние имаме 70% от бизнеса ние е диджител, да. Даже 60% вече. Започнахме като диджитал агенция, сега сме творска агенция, а, но. Много ни обърка диджитал, защото започнахме от това рекламата да. Седюсва тази прекрасна българска дума. Да. Се превърнахме в столкъри. Да. А, това е ужасно. Много Трябва да се върнем към основите, на, към към основите на рекламата. Еми да, по-скоро към това да, да искаш да си купиш този продукт, а не да, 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 те, да те преследваме след като си видял шапка и си, най-вероятно си, си я купил, тази шапка, същата тази шапка да те ретаргетира в Spotify. Ужас. Ужасно е и и аз имам проблем с това. А, и личен, и професионален, защото а, ми писна от UTM -и, и измервания на глупости. Но както да моля да кажеш разликата между Digital агенция и творческа агенция, защото в момента не слушат хора, които потенциални клиенти, дори които не разбират двете неща. Digital агенцията е по-скоро от с столкарите, да. докато творческата агенция се опитва да се дюсва. Да. А мисля, че някакси не мисли, че в бъдеще върви към микс в тия две неща? Нали? Ми, да, смятам, че това, ние като, което предлагаме като агенция, това, което има което е бъдещето и те трябва да. Няма диджитал агент. За мен е безумно да има диджитал агенция защото всички сме диджитал. И аз това викам, стига. Аз мисля, че там, който още прави, нали, не е диджитал неща, нека да ги прави. Няма лошо. Безумно, да ама да... то трябва. те няма да умрат. Да. Телевизията няма да умре. Тя ще да се върди. преформатира. Точно. Ще отиде някъде в стриминг, ще отиде нали, в ондиманд По някакъв начин тя ще се преформатира. Да. Няма да умре. Абсу... Особено пък в държави като България. А, радията, аудиото заради подкастите започна а, да, да се съживява. Дори клетият QR-код заради пандемията намери начин по който да, а, да, да, да бумне късно, но в крайна сметка вече никой не те пита. Ама те QR-кодите никой кодовете, никой не ги използва. Напротив QR кодовете се съживиха и така да, нататък няма такова няма такова нещо като за мен като строго диджитал агенция има агенция която разбира какво се случва в диджитал и не приема диджитал като като канал диджитал не може да бъде приеман като канал защото е среда в която някои могат да се влюбват да се разделят да, да се виждат, да се запознават, да се скарат и така нататък. Това е среда, в която ние имаме различен тип живот, различни а, аватари. Ние сме различни хора, дори в различните а, платформи. И когато започнеш да приемаш диджитал като среда и да е основа на, на агенцията ти, т.е. всички да те разбират от Digital да. и да, да живеят в диджитал, тогава какво те различава? Защо имаме нужда да си слагаме Лепенка Digital Agency. Да. За мен, това, което трябва да направят агенциите и това, което правят агенциите, е да решават проблеми на, на брандовете в средите, в които ще постигнат най-добри резултати за дадения бюджет. Това е. That's it. Толкова, мисля, че би трябвало да елементарно агенциите са по-скоро болници за брандове, които имат нужда и проблеми и ги боли нещо. Бранд клиник. Сега има и такава някоя агенция. Най-вероятно. Не е много креативно. Okay. <laughs> <laughs> да. Обаче, то направо много ги нареждаш трябва след всяко изказване да пускаш микрофона буквално. <laughs> искам да кажеш мнението си по този въпрос, който е, а, в същината си, генерализация срещу специализация, но няма предвид точно това, а по-скоро една агенция. Говорили сме тук и за това, дали трябва да избереш както има дигитална и творческа, и разбрахме, че няма дигитална и творческа е, е, е среда. Това много добре го определи също, но някои са много добри в примерно. Content creation, други са performance агенции, трети сега вече е, има UGC агенции, четвърти са едискво. Това ли е успеха или е? умират ли агенциите, които правят всичко, или се възраждат агенции, които решават проблеми? Бъдещето е а, на независимите агенции, според мен, и това го показва и в чужбина най-добрите агенции, които не са част от конгломерати. Uh, започнаха да... Най-добрите независими агенции започнаха да печелят най-много награди. Да. Uh, мишчи в Съединените Американски щати, We Believers, които са на 7 години, uh, на 7 години. и станаха втори uh, в, в, на Кан и първа независима агенция, а са само на 7 години. Uh, в България също имат доста независими агенции, които uh, се развиват доста добре. Uh, ние също сме независима агенция. Да. Uh, същевременно укрупняването големите агенции, тези, които правят творчеството, творческата идея, голямата идея, със сигурност ще останат лидери. А, със сигурност трябва да има и специализиране. Ние работим с други агенции и подизпълнители за по-специални неща. Инфлуенсъри и така, нататък, и така нататък. Но за мен винаги ще бъде по-интересно, да правиш голямата комуникация и някой да я следва. Със сигурност има нужда от контент креейтори. Да. Със сигурност има нужда от перформанс. Най-много има нужда от перформанс. Да. Само, че на мен не ми се занимава с това. А, както се казва, има хляб за всички, а, но ние не бихме развивали отделните пилари, бихме работили с под-изпълнители, гледайки, гледали нагоре. И, и това правите? Да, само това правим. Това е жестоко но хора не разбират, между другото, от клиентите. То не, то работа да разбират, брат. Но аз при години разбрах, че всъщност има тия конгломерати, за които ти казваш. Mm -hmm. че... Те са. Радвам се и аз мисля, че диджитал и социалните мрежи и всичко даха възможност на независимите агенции да се наложат и да печелят награди там. Не знам, ти ще кажеш, защото си ами по-вътре по в нещата. Холдингите, големите четири в, в света, те сами знаят, че това е бъдещето. Да. А, и, и все по-често се случват сделки за независими агенции. Нали? Да ами в чужбина, да, в България по-рядко, да кажа никога. Да. А, но, но това, което имаш като независима агенция е свободата да взимаш решения, бързи решения, което в, в тази ситуация, в която живеем, в развитието на индустрията, бързите решения са много важно нещо. Да. Независимост, независимостта ти дава свобода. И на, ние сме част от Байда Network, което е една от интересните мрежи за независими агенции, създана през 2020. През 2022 ни поканиха те да влезем в, в този нетворк 37 независими агенции, на тениската пише. Freedom и отдолу е network и а, слогана или по-скоро сейнга, в който мантрата на която работим е free from the system, slave to the ideas и тази свобода ти дава възможност да реагираш бързо а, и да променяш агенцията, структурата вътре в а, а, цялата организация. Защо? Моля ми кажи за наградите, човек. Някой беше казал от тия по-големите имена там в рекламата, че рекламите, които печелят награди, са направени за рекламисти, а не за потребители. Нали? А, ти как мислиш, ти си печелил с екипа си много награди и си жури също вече на, ня на някои конкурси? Със сигурност има фестивална да. работа, но той в киното има да, фестивал фестивална работа. работа. Да, в киното. Не мога да би било много лицемерно да кажа, че няма фестивална работа. Mm -hmm. а, но аз приемам креатива като спорт, а наградите са а, сцената на която поредното състезание, на което да покажеш. Креатив мускула си. Защото креатив е мускул. Със на фестивал фестивална работа, тя обаче не трябва да бъде самоцелна и не трябва да бъде основата на културата на агенцията. Mm -hmm. а, и когато пък съм жури, се опитвам да, да, се, да видя дали, дори да е фестивал на тази работа, всъщност тя е работа, която аз бих казал, искам, искам аз да го измисля. Това е хитро, супер е yeah. и често, често виждам неща, които са супер, които, са, а, които бих бил много окей okay да са наши. Uh, наградите са нужни на индустрията, за да, могат, за да може тя да има някакви стандарти. Ние от тая година няма да къде да сме на български, uh, на български да, фестивали. Да, това е решение, което го взехме и, и е перманентно, не е само за тая година, защото смятаме, че за тези 4 години стигнахме до, до награди в, в България. От тук нататък ще инвестираме цялата си енергия към uh, по-големите фестивали в чужбина. Твърде вероятно няма да спечелим нито една награда тази година. Надявам се да, поне една, една да има, но а, искаме да се концентрираме в, в чужбина, тъй като българския пазар а, и по-скоро българските фестивали са една идея по-маргинални, отколкото ми се иска на мен. Окей. Mm. Okay. Защо са важни наградите за една агенция обаче? Това води ли клиенти? Това ли е цялата? Със сигурност води клиенти, това е пиар. Със сигурност. И това е една от причините да, да не вземем решението за български фестивали по-бързо, отколкото сега го взехме. Може би ние си говорим това нещо от две години и половина с Сава. Защото в български фестивали е много лесно, особено като българска жури, да има неточно. А честност не точно честно не точно честност за да не бъде А... Със сигурност е оценка на работата ти mm -hmm. от хора които са по добри от теб особено на международни фестивали със сигурност а, води клиенти. Това е една от причините пак казвам да, да го забавим това решение защото yeah. води клиенти хората бриян менеджерите те просто. Искат да работят с хора, Award които са успешни. 2018. Да, и е нормално. Абсолютно нормално. Аз ги разбирам. А, и третото нещо, все пак, бидейки креатив хора и хора, които са амбициозни, еми то малко и глези не, не непцето, но креатив мозъкът ти да. а, за това, че си постигнал нещо, което е оценено. Много са, много са причините, поради които наградите са важни за индустрията а, и също времено. Статистиката е, че креатив-наградените кампании са 11 пъти по-успешни, отколкото не креатив-наградените да. кампании. Но, но трябва да има някакъв баланс. И, и ние много се опитваме да, и да го намерим този баланс, защото в един момент яхнахме и бяхме навсякъде и да. кандидатствахме навсякъде. И сега се опитваме да намерим а, баланса. И, и мисля, че решението ни да, да не участваме на български фестивали, освен Ефи, което Ефи е съвсем различен фестивал, той е за ефективност, а, изключителен, а, изключително труден за а, да вземеш каквото и е дори шорт се но много, много голям успех, а, но там не е тотално не е креатив фестивал, но със сигурност това наше решение. Ни освободи като, като мислене и като ресурс, и смятам, че дългосрочно би трябвало да е успешно и да бъде правилно. Дано, mm. дано. No, no. А какво друго е важно, нали? Да казвам, че наградите водат клиенти, а, иначе, как а, вие намирате клиенти? Какви стратегии ползвате, правите ли, правите ли си реклами за вас, правите ли продажби, защото вие сте, нали. Агенциите са B2B, при B2B обикновено вървят sales и то sales на много така, затворено ниво. Ти отваря ли си ни сайт? Да. Еми, Иначе знаеш, че не правим реклама за себе си. Да. Той сайт е отвратителен. Е, не е отвратителен, не От... прави... Ще погледна към камерата. Да. Сайтът ни е отвратителен. <laughs> но но... най-голямата реклама за работата ти е работата ти. Да. Това сме използвали винаги. Сме да тързи, че социал-медиа каналите са ни добре поддържани, показваме работата си, но смятаме, че а, работата сама по себе си би трябвало да бъде най-добрата ти реклама. Да. И това е единственото, което правим. Освен много социал-медиа, много си стискам палци. А, в момента, в който е пуснат този подкаст, сайта ни новия да е, също, <laughs> да е пуснат. Защото дундуркаме вече сигурно две години. Обощаря доста често ходи бос. Да, да. Това е малко клише. Ами, клише, ама много варно, то, то, Много вярно. То е за това клишета да са клишета, защото да, са доста често така, са вярни. Плодовете са полезни, зеленчута са полезни пиво, да. Ами верни да. са, верни са. И в рекламата дори. Ами пъл, често. А, питам, защото ми е интересно. А, защото. Виж, през годините сме преминали през различни тактики, за да имаме нов бизнес. Да. Ние сме self-made, нямаме гръб. Точно, а, точно. И, точно да е а, трябва да се борим за бизнеса си всеки Божи ден. И събота, и неделя. А, и през различни тактики сме минали, но най-... Нещото, което най-много е водило бизнес, а, е, е работата ни. Да. Дори най-вероятно това, че съм тук, също е част от... от Опита ни за реклама на агенцията. Да. Дори <сък> <сък> подилката която съм ти подарил преди подкаста, най-вероятно е някаква реклама на агенцията. Но, но най-голямото нещо, което може да говори за теб, е това да правиш смислена, отличаваща се работа, която хората да си кажат, аз искам да работя с този екип. Да. Do the work and the work will do the rest. Някой го беше казал. Ето поредното клише. Поредното клише. И... Между другото, факт е, аз веднага слух бутилката тук и бях решил, че ще завършим така подкаст с тази бутилка. Ще покажа. А, тя тази камера пък спря. Пак тя всеки път спира. На сега тук е ни спонсори. Навивам да ми дадат пари за нова камера. Та бутилка, е, която показвам, е, това е термос. Термос ли? Да. Той държи топло или студено, като човек, който ходи на планина, си избрал добър подарък. И си написал, а, написал си, брат, се едно, тук си такова, си, ти си е направил тази бутилка. Отзад пише Here is a story, което е вашето kind of, слоган, мото. Да. На... като Фот? го, да, като да, го видях, каписка, съмно, като, го видях, човек си казах, как не се сетих аз да го ползвам нали, за, за, себе си това? Толкова е добро, толкова е просто и толкова е добро. Here is a story? Да. И, и много обичам такива неща, и като видя някой а, такъв. И, и, и към Ви си тия визитя бе, врат. <laughs> <laughs> така че, да, тия неща са част от маркетинга, от рекламата и всичко. Ние дълго време искахме да направим мърч. А, и пак в обощаря ходеше го и бос. Но накрая вече, вече се случи. Си направих... Ти си вторият човек. Айде не, да не да да излъжа. Не си втория. Чат пад хората, като идват тук, ми носят подаръци. А, принципи книгата на Рей Далио ми е подарък от Сиото на Тавекс. Това ми е подарък от теб. И та чаша тук ми е подарък от а, спонсорите на подкаста Market Star, при да станат спонсори. Така че, който подари, после става спонсор, Не очаквай ние да станем. Да, да. Не очаквам, не очаквам. Най-много някъде, ако в YouTube си пусна пак монетизацията, най-много да се прекъсне видеото от ваше реклама. Да, най-вероятно, което ще е. Което че е готвене. Да, да, пошегувах се. Добре, човека, а ние се разбрахме горе-долу колко време ще запишем и го стигнахме това време. И за мен това е важно да го спазим. Така че много бързо мина този един час. А, много ми беше приятно да си поговорим за реклама. Много Дрешно. исках да те питам тя няколко неща. А, надявам се хората, които са слушали да си взели нещо. Защото мисля, че от, а, има какво да се вземе от тебе. И, и хора, които се интересуват от реклама искат да влязат в бизнеса пък. А, да, да са понаучили дали е за тях или не е за тях. Тук аудиторията е така широка между 20 и 35, 6, 40 основно. Така че, да. Мерси. Мерси за поканата. Не приемайте всичко казано в този подкаст а за а, панацея и закон. Намерете вашето правилно, защото правилното е различно за всеки. Няма как по-добре да завършим подкаста от това. Благодаря ти много. Чао на всички, които не слушаха. Чао, чао. Много ти благодаря, че още слушаш. Пак съм аз Христо от Прекъсванията. Благодаря ти, че беше тук. Не забравяй да подкрепиш подкаста с всичките му там коментари, лайкове, споделения и така нататък. Ако те кефи, благодаря ти, че ми обръщаш внимание, че ме търпиш, че още си тук. Този епизод е спонсориран от MarketStar България, които са лидер в сферата на продажби за технологични компании вече повече от 35 години на световно ниво. Market Star придобиха българската Autobound миналата година. Аз бях там, видях какво стана. Беше много яко. И сега разрастват екипа си. Така че ако ти още слушаш и имаш интерес в продажбите и си търсиш нова работа или старата не е или искаш да пробваш едно, искаш да се развиваш с млади, готени хора, които са надъхани и бачкат и искаш да влезеш в технологичния сектор без да си програмист, това може би е невероятна възможност за теб кандидатствай е в LinkedIn, намери MarketStar България или просто последвай линка в описанието.